Уважаеми българи, бати колки, сега ние ще сме свободни. Всички да гласуваме за министър-председател на Република България Делян Пеевски. Той е много добър. И за президент на Република България Бойко Борисов, който е, и аз ще гласувам, другари, обаче при едно положение, Меч да се даде съгласието и министър-председател на Северна Корея да каже: браво, бате Бойко, браво, господин Пеевски, вие сте двамата като орли за българския народ, и като Северна Корея ще ги благослови, ще ни каже: браво, вие ще спасите вашата българска държава. Целият народ ще ви ръкопляска така, както при мен в Северна Корея. Хоп, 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 Бойко Пеевски, вие ще ни спасите, бе. Ето, Меч ще ги подкрепи, нали? Ако дойде министър-председател на Северна Корея, да ги благослови, защото те ще спасат нашата българска държава. Имаме планини, имаме море, имаме всичко. Така, некой са, дали е бат Бойко, дали някой друг. Ало, пенсионери, карвай с танкери мисо. 5 лева килото. Това не е месо, бе. Ядеме всичко по куствена на държава. И пара ако паскаме, тия шапшали на Бойко и на Пеевски, леле, мали, като не са ушини за тях. И има песна. Пеевски и Бойко, аз и да умра, да знаете, че българският народ ще бъде свободен. Ще го освободи само Меч и Величие. Тия двата. А Костадинов ще напредаде. Аз му нямам вера на него. Това е.